Анархията работи от Питър Гелдерлюс. Част 3. Икономика. Какво ще се случи с технологиите? Много хора се тревожат, че сложността на модерните технологии и високото ниво на инфраструктурна интеграция при производството им в съвременното общество придават на анархизма статут на неосъществима утопия от миналото. Всъщност, истината е, че тези опасения не са необосновани. Но комплексността на съвременните технологии не е толкова остро противоречие с анархистския проект, колкото фактът, че технологиите не са неутрален феномен. Този факт е проникновенно обобщен от експерта Ури Гордън, който посочва, че развитието на технологиите отразява интересите на управляващия елит, при което новосъздадените технологии променят обществото по начин, който подсилва властта и обезкуражава бунта срещу нея. В този смисъл не е случайно, че ядрените оръжия и електроцентрали създават необходимост от централно управлявана военна организация с високи изисквания към сигурността и от агенции за кризисни ситуации, които имат властта в извънредни ситуации да престъпват конституционно гарантираните права. Не е случайно, че междущатските магистрали са проектирани така, че да позволяват бързото разгръщане на военни сили на местна почва, окуражават трансконтиненталния износ на стоки и позволяват частния транспорт чрез лични автомобили. Не е случайно, че новопостроените фабрики имат нужда от неспециализирани работници, които лесно могат да бъдат заменени. Работници, които по никакъв начин не биха могли да работят в тези фабрики до пенсионирането си, дори да допуснем, че работодателите искат да осигурят пенсии за работниците. Защото за няколко години трудовите травми, причинени от повтарящите се дейности или от наложените на работниците опасни темпове на труд, правят невъзможно за работника да продължи да работи на същото място. Субсидиите и инфраструктурата, които правителството предоставя за научни изследвания, обикновено водят до иновации, които засилват властта на държавата в ущърб на всички останали. Свръхзвукови изтребители, системи за масово наблюдение, строежа на египетските пирамиди. Дори и най-добронамерената правителствена помощ за научни разработки, като държавните субсидии за медицински изследвания, в най-добрия случай водят до нови форми на лечение, които се патентоват от големите корпорации. Те нямат никакви скрупули да оставят хората, които не могат да си ги позволят финансово, да умрат, също както нямат и никакви скрупули по отношение на измъчването и убиването на хиляди животни по време на изследователските си тестови фази при разработките им. Борбата за свобода ни налага избор, който е далеч по-тежък от простата промяна на политическото статукво. Истината е, че ще е необходимо физически да разрушим голяма част от света, в който живеем, за да го построим след това отново по различен начин. Свободата, както и екологичният баланс на планетата, което на свой ред опира до въпроса за самото ни оцеляване като вид, са несъвместими с ядрената енергия, изкопаемите горива и автомобилната култура, които отчуждават обществени пространства и насърчават една система на обмяна, при която мнозинството стоки не са местно производство. Подобна трансформация ще изисква огромна изобретателност и по този начин въпросът всъщност опира до това дали едно анархистко социално движение ще се умее да я осъществи. Според мен отговорът е положителен. В крайна сметка най-полезните неща за човечеството са били изобретени преди възникването на държавата и капитализма. За капиталистическия, така наречен свободен пазар, се смята, че мотивира иновациите. И конкуренцията наистина допринася за разпространението на печеливши изобретения, но това не са непременно полезни изобретения. Капиталистическата конкуренция налага на всеки няколко години старите приспособления да излязат от употреба и хората да купуват нови, което има огромен отрицателен ефект върху околната среда. Заради това планирано разваляне, малко устройства се правят издръжливи, тъй като от самото начало съдбата им е да се превърнат в буклук. Доктрината за интелектуалната собственост предотвратява разпространението на полезни технологии, като позволява те да бъдат контролирани и дори укривани, ако собствениците им преценят, че това ще им осигури печалба. Апологетите на капитализма обикновено твърдят, че интелектуалната собственост насърчава развитието на технологиите, защото дава на хората сигурността, че ще могат да спечелят от изобретенията си. Какъв кретен би трябвало да си, за да изобретиш нещо, което е полезно за обществото, ако няма да получиш всичките морални и материални възнаграждения за труда си? Но технологичните устои на нашия свят са били изобретени от групи хора,
които са позволили изобретенията им да се разпространяват свободно и не са се ползвали от облагите, свързани с създаването им. И това важи за много неща – чукът, струнните инструменти и култивираните насаждения. Практически, капиталистическата икономика сама оборва презумпцията, че интелектуалната собственост насърчава иновациите. Също както и всяка собственост, интелектуалната собственост в крайна сметка не принадлежи на тези, които я създават. Много изобретения се правят от роби на заплата в частни изследователски лаборатории, които не получават никакво възнаграждение за откритията си, защото всичко автоматично отива в ръцете на собствениците на корпорациите, които финансират лабораториите и по закон получават патентите върху всяко откритие в тези лаборатории. Хората, които са най-подходящи за развитието на технологични иновации, са тези, които се нуждаят от тях, и тези хора нямат нужда от правителство и капитализъм, за да създават неща. Анархистите, например, имат богата история в развитието на решения за проблемите, с които са се сблъсквали. Бандата на Боно, която е съставена от анархисти, изобретява подхода, при който специално подготвена кола чака пред банките излизането на обирджиите с цел да се измъкнат бързо от евентуално преследване. Махно, украинският анархист, пръв въвежда мобилните картечници. Той монтира картечниците върху каруци, с което постига унищожителен ефект върху далеч превъзхождащите го по численост армии. По време на Испанската революция, след като анархистите са експроприирали земята от едрите земевладелци и вече не са принудени да отглеждат една единствена култура за износ, при което земята бързо се изтощава, анархистите успяват да измислят начин да отглеждат по няколко култури едновременно, при което отново да облагородят почвата. Те отглеждат толерантни към сенчеста среда култури под насъждението от портокалови дървета. В Леванте, Селската федерация организира университет по агрономство, който с помощта на други земеделски кооперативи основава изследователски център, специализиран по болестите по дърветата и други земеделски култури. В планините на Нова Гвинея милиони фермери живеят на гъсто по склоновете. Техните общности са организирани на хоризонтален принцип, при което без държавни институции решенията се вземат с консенсус между хората. Въпреки че тези общности изглеждат примитивни за расистки настроените европейци, те са създали една от най-сложните в света земеделски системи. Техните техники за обработване на земята са толкова много и толкова прецизни, че са необходими години за освояването им. Самодоволните западни учени все още не разбират причините, по които са въведени тези техники, и с лекота биха ги отписали като обикновени суеверия, ако не бяха безспорните доказателства за тяхната ефективност. През последните 7000 години тези племена са практикували динамични форми на екологично земеделие в отговор на неблагоприятните природни условия, при които по-малко иновативни общества не биха оцелели. Техните методи включват сложни напоителни системи, оригинални методи за борба с ерозията, засяване на множество различни култури на едно място и други. В тези племена няма вождове и решенията се взема след дълги дискусии, в които участват всички. Те са разработили всичките си сложни техники без помощта на правителство и капитализъм, чрез индивидуална и групова креативност, резултатите от която се споделят свободно в рамките на техните децентрализирани общества. Много западняци се надсмиват над идеята, че хора, които не познават металните инструменти, са способни да създават сложни технически модели. Тези циници просто са заслепени от европейско-американските си митологии и суеверия. Технологиите не са просто примигващи светлинки и бучащи устройства. Технологията е форма на адаптация. Чрез прилагането на сложни техники, благодарение на които са посрещали всичките си нужди без да навредят на заобикалящата ги екосистема, племената от Нова Гвинея са постигнали нещо, до което западната цивилизация все още не успява дори да се приближи. Въпреки това, има много анархистски примери, които впечатляват хората, свързващи технологичното развитие само и единствено с мигащите лампички. Да разгледаме, например, скорошния бум на тъй наречените технологии с отворен код. Децентрализирани общности, съставени от хиляди хора, работещи отворено, доброволно и солидарно един с друг, са създали едни от най-добрите софтуерни приложения, от които зависи съвременната информационна икономика. Типичният корпоративен подход включва пазенето в тайна на патентован компютърен код, но софтуерът с отворен код се споделя напълно свободно, при което всеки може да го разгледа и евентуално да го подобри. В резултат, приложенията, базирани на отворен код, обикновено са по-добри, с по-малко дефекти, които се отстраняват по-лесно.
Традиционният патентован софтуер по-лесно засича и е по-податлив на вируси, защото по-малко мозъци са го проверявали за слабости и много малко специалисти са работили по него, отстранявайки проблемите му. Хората, на които се обаждаме, когато операционната система на компютъра ни даде дефект, също не са виждали оригиналния код и най-многото, което могат да направят е да ни дадат няколко прости съвета за справяне с проблема, които обикновено не дават резултат. Потребителите на Microsoft са болезнено наясно с дефектите на техните продукти, а освен това много адвокати предупреждават за незаконно вградени шпиониращи програми в същите тези продукти, както и за взаимодействието между Microsoft и подобни корпорации с различни държавни агенции. Един от по-антиавторитарно настроените програмисти, който се занимава с разработката на програми с отворен код, отбелязва: най-добрата реклама на Linux е Microsoft. Голяма част от софтуера с отворен код е труден за използване и това се дължи отчасти на факта, че този софтуер се разработва от високо специализирани компютърни специалисти и първоначално е предназначен за ползване от също толкова високо квалифицирани специалисти. Въпреки това, съвременната тенденция е софтуерът с отворен код да става все по-достъпен и тази тенденция е по-ясно изразена по отношение на този тип софтуер, отколкото по отношение на корпоративно създадения. Чудесен пример за това е Wikipedia. Wikipedia стартира през 2001 година върху платформа базирана на Linux и в момента е най-голямата и най-достъпната енциклопедия в света с повече от 10 милиона статии на повече от 250 езика. Wikipedia не е ограничена до една или друга тясно академична общност. Вместо това, Wikipedia се списва от всички и всеки може да създаде или да редактира статия. Тази отвореност позволява мигновенна и многобройна обратна връзка от хората, заинтересовани от дадена област, която доскоро беше приоритет само на специализираните научни издания. Фактът, че милиони хора са заинтересовани от адекватното функциониране на Wikipedia, дава на тази общност изразена саморегулаторна функция. Неадекватната редакция и несъстоятелните статии бързо се почистват от потребителите на Wikipedia. Статиите в Wikipedia включват много по-широки знания, отколкото затворените и по традиция елитарни академични кръгове. Според едно научно изследване, Wikipedia се оказва толкова надежна, колкото и енциклопедия Британика. Wikipedia е самоорганизирана и се поддържа от избрани от общността администратори. Има няколко публикувани случая на съзнателен саботаж. В един от тези случаи, комедийното предаване «Репортажът на Колбърт» написва несъществуваща история в една от статиите. Шегата бързо е открита и коригирана. По-сериозен проблем представляват корпорациите, които опитват да използват Wikipedia за връзки с обществеността, при което наемат служители, които да поддържат чист имидж за тези корпорации, като непрекъснато пишат и редактират статиите за тях. Противоречащите си един на друг факти в рамките на една и съща статия обаче лесно се разпознават от общността на Wikipedia, а и в крайна сметка Wikipedia съдържа повече информация за корпоративни злоупотреби от всяка друга енциклопедия.